Как една странстваща орда оцелява в безкрайната степ и става империя. Протобългарите крият тайна, която света дълго време не разбираше, и тя е невероятна. Евразийската степ е безмилостна в студ, жега, врагове от всички страни. Но протобългарите не бягат, а се адаптират, превръщайки суровата природа в своя сила. Техният номадски живот не е примитивен добитък, дори пшеница, която отглеждат в движение, и юрти, които носят всичко необходимо. Организация на високо ниво. А тогава идва тяхното оръжие, 12 000 тежка кавалерия, с броня, композитни лъкове и събли. Мобилна, разрушителна, непобедима сила на полесражението. Но истинската гениалност е в стратегията, фалшиви отстъпления, засади, използване на терена. В 811 хан Крум примамва император Никифор дълбоко в планините и го унищожава. Техният секрет. Адаптивност. Съюз с славяните, дипломация с Византия и в крайна сметка мощна държава. Номадската хитрост създава империя, която променя историята завинаги.